да играем Survival Island 3. И ще малата с много скоро ще снимаме на Ark Survival. Така. Ще ги питам как да сложа с фейскайп на телефона, така на фончета. Да знаете, за компютъра купих камерка, но OBS не ще да ми покаже какво снима. Да, така. И сега само щупя това последно и така. Щупя го, да. Трябва да крафтвам. Има фетчук за това. Там ще отидем да вземем. Виждате ли? Те удрям да видите. Мисля, че видите. Да знаете ли, снимам на телефон като тях. Те снимат на таблет, да ама аз на телефон, защото имам таблет, но ми е по-скучно. По-голям е, по-не такова. Може да приключвам за днеска и после ще върнем пак.